Здравейте, казвам се Димитър Михайлов, доброволец към Българско сдружение фонд. Днешния ден, 30 май 2026 година, за трети път ще участвам в 9-то поредно издание на Run Together България. Run Together България е спортно събитие с несъстезателен характер, 5-километрово лежерно тичане в градски условия. Старта на събитието трябваше да бъде в 10 без 15. Вече е 10 без 10, отива към без 5. Предполагам до 5-10 минути да се стартира. Какъв е мотива за моето участие в днешното събитие? Да мотивирам колкото се може повече хора към активен начин на живот. Ще застанат там. Покажете съдействие за това, всички да са насочени към старта. Друго нещо много важно, че няколко минути след официалния старт ще дадем един друг старт за родители с бебешки колички. Всички, които са решили по този начин днес да отбележат Run Together каузата, нека да изчакат официалния старт и ще имат собствен такъв няколко минути по-късно. Всички родители с детски колички. Сега за основния старт е важно да освободим предната. Чухте тромбата за началото на 9-тия Run Together. Силни аплодисменти от хората на задната линия, които ще се впуснат също в предизвикателството само след малко. 5 км, 2 подводни колки, 2 км и половина всяка от тях. Който иска може да спре след първата, няма проблем, защото тук не сме на състезания, сме се събрали за да подкрепим каузата Run Together, която за поредна година ни събира и дава възможността на всички нас за пореден път да докажем, че за спорта граници няма и хората с различни възможности са част от нас и ние ще бъдем заедно в това предизвикателство. След бягането, заповядайте отново тук пред Александър Невски, защото ни предстои томбола и още много забавления. Започва и моя старт. Нека тези, които гледат това видео, не се страхувайте, че на това събитие се бяга, напротив повече се ходи. Ето. Няма нищо страшно, участвайте следващата година. Неизрящ мъж тичеше тандем с друго момче, който няма лява ръка. Не забравяйте, невъзможни неща няма. Човек трябва да е упорит, постоянен. Има моменти, когато се изпада такава
психологически или още психоемоционални падини, човек губи мотивация, но тази мотивация трябва да се колкото се може по-бързо се възвръща и човек да води активен начин на живота. Активен начин на живота за един може да бъде, както е при мен, тичане, двигателна активност. При друг може да е обосновано с литература и така нататък. Просто не представяйте да се развивате. Отново ги показвам. От дясна страна незрящ, от лявата страна мъж с ампутирана лява ръка или така е родено момчето. Тук въртим. От дясната страна е новото Народно събрание. Напред е Националната художествена галерия. Изминалото разстояние 2 км, почти 2 км 820 метра. Малко остава до 2500 да се завърши първата обиколка и да се стартира втората. Туристи и подират участници. Браво! Научили се една българска дума, браво! От лявата ми страна Националния природонаучен музей, след това Горската църква Свети Николай. Посоката е напред, Софийския и отново в дясно. Поизпотих се, но тази плод не трябва никого да заблуждава, че тя е нецелесообразна. Напротив, човек трябва да е двигателно активен, да се поти, защото, ето майка ми, ще я видите по-късно, с нея съм тук, с нас тигър, защото човек, когато се поти, мотивира работоспособността на железите с външна секреция. Следователно уринира, въобще стомашната му перисталтика е в изключително добро функционално състояние. Фотограф. Националния военен клуб. Броени метри до началото на втората обиколка. От тук е спя и аз вперед напред. Има някои, които се отказаха. Продължаваме към старта. Няма невъзможни неща. Последни метри до финала. Спортното мероприятие Run Together България за мен приключи след успешния финал.
раздадах флаерите, които ми бе осигурила Пиринка Петрова, председател на Българско сдружение Линфон. До мен е основният човек, благодарение на когото аз съм жив. Това е майка ми Павлинка. На 28 този месец се навършиха 12 години от алогенната ми трансплантация и 13 от установяване на заболяването. Много пъти съм казвал, този човек беше до мен постоянно, при мен. Ето го медала. Тичай, за да помогнеш. Тя майка е срамежлива, но между другото е с изключително силен характер. Ако не беше тя, мен нямаше да ме има.